Кажи кой е сайта, кажи кой е сайта. Кой е сил? Бата, ще ти дам 10 лева на месец. За реклама. Аз се чуваме после. Уважаеми състезатели, менеджерите върши 17-то държавно първенство за мъже. Преди да кажа крайното класиране, ще помоля капитана на НСА той да връчи призова пуснята. Браво! Браво! Играта тя се положи и отиде там да покаже какво е спечелил. Браво! Браво! Браво!